приятели и добре дошли в седмица с мен. Днес е понеделник, допреди малко бях на лекции, часът е 1:30, като днес останалата част от деня ми е по-свободна, затова ще трябва да си запълня времето с някакви ангажименти. Най-вече трябва да отида да тренирам, тъй като миналата седмица тренирах само един път през седмицата. Малко съм разочарован от това, но миналата седмица ми беше доста натоварена. Вие видяхте миналата седмица за какво става на въпрос в първия ни клип за седмица с мене. Ако не сте гледали, можете да отидете и да го гледате. Така че тази седмица трябва да наваксам с тренировките, въпреки че не знам как ще стане, тъй като имам пътуване до Добрич и обратно, поканен съм на рожден ден. Общо взето, доста планове имам за тази седмица, но да започнем от днеска. Приятели, часът е 7:30, чак сега отивам да тренирам, тъй като вкъщи пооправях малко и после дребнах. И докато се оправя, докато тръгна и сега съм тук на лостовете за една тренировка. Тук ще се прибрах от тренировка. За жалост нямаше как да заснема тренировката си, тъй като стана твърде тъмно и нямаше как, просто нямах възможност. Надявам се утре или други ден да успея да заснема нещо. Ще видим как ще съчетая нещата. Сега ще си готвя, взех си пиля на грил, като тук на няколко парчета така го направих. Ще си правя тортила, само че тортилата е с тортила от Лимец, тъй като избягвам бялото брашно. Като сос ще си направя лютеница, домашна лютеница и скир, тъй като в момента изпълнявам 30-дневно предизвикателство за храни, но това ще го видите някъде около ноември месец, ще видим кога, така че да се залавяме за работа. Време е да пробваме тортилите. Погледнете колко много тортили направих, някъде 4 са. Тази чиния буквално се му тежи 1 кг. Добре, нека пробваме. Сложих тортилките малко на тиган също. Ето тук да фаната коричка. Да пробваме. Топа! И с едно аерянче направо ще стане перфектно. Часът е 1:30. Докато тренирах ми дойде гениална идея за един клип и буквално вече 2 часа, откакто съм се навечерял, 2 часа седя на тетрадката и пиша идеята си, за да мога да си я визуализирам по-добре. Ето тук не мога да ви покажа, нали, определено за какво ще става на въпрос. Надявам се да го видите, защото наистина клипа много ще си заслужава и много се надявам да стане, въпреки че имам доста въпросителни и трябва да намеря отговорите как да се случи целият клип. Не знам дали ще успея още от тази вечер да реша всичките си въпроси. Най-вероятно няма, естествено, но се надявам в близките дни да успея да реализирам този проект, защото наистина има потенциал. Приятели, включвам се чак вторник вечерта. Просто днеска бях на лекции, после се прибрах, хапнах и си казах, лягам за 10-15 минути най-много и това беше най-голямата лъжа, която съм си казвал. Последно време буквално заспах за 2 часа и нещо, преди някъде 1 час се събудих и почнах да се подготвям за утре пътуването до Добрич. Тук съм си направил сандвичи. Това всъщност е салатата за след малко. Тук кръстъци съм си приготвил, тъй като изпълнявам предизвикателство и имам подбрани храни, които трябва да ям и утре няма къде да спирам да хапвам, тъй като просто навсякъде се продават само някакви неща, които не мога да ям и са ми забранени. Затова си направих няколко неща, които утре по път ще консумирам, като тук си направих шейк от овес, мляко и банан. Сега хапвам, печа си пилето, хапвам и отивам да тренирам, пък часът е 8:50, някъде към 9:30 сигурно ще ходя да тренирам, днеска малко по-късно, но не трябва да изпускам тренировката просто. Айде, приятели, тъмън ще тръгвам за Добрич, още излизам от София, много голямо задръстване попаднах, не знам, 10:40, защо има такова задръстване, не знам, но ето тук съм си подготвил нещата за хапване и вече живот и здраве, трябва да пристигам в Добрич. Приятели, спрях на една отбивка, тъй като съм си направил салатка. Да хапна и малко да се почина, че не съм спирал през целия път, само един път да отида до тоалетната. Намирам се малко преди Търговище, буквално за 3 часа и половина, 4 почти съм стигнал до Търговище, което е окей, вижда се нормално. Нека ви обясня малко по-подробно защо се прибирам. Прибирам се, тъй като днеска майка ми и баща ми имат годишнина от сватбата. Мисля, че някъде 26-та година карат, а общо карат 36-та година заедно, което е вау. А утре сестра ми има представление на Царелъв, тя е спортна гимнастичка, сестра ми, и обещах, че няма как да изпусна това представление, пък и аз много искам да присъствам. И събота Кристела е рожденичка и в неделя, живот и здраве, трябва да се прибирам обратно към София. Това е причината, по която се прибирам в Добрич. А сега си довършвам обяда и продължавам с пътя.
най-накрая се прибрах и този Содор ме посрещна. Много ми се радва. Нали, Сюрко? Нали, без Сюрко? Хайде, приятели, прибрахме се от ресторанта, почерпихме се доста хубаво. Посмяхме се, разказахме си някои стари историйки и най-накрая ще лягам след този доста дълъг ден. Така че ще се видим утре. В момента е 6 часа и разхождам с Сюрко. Нямам много време, трябва да го разходя по-бързо, тъй като концерта на сестра ми е от 7 часа, пък в момента е 6:15 някъде и трябва и аз да се оправя все пак, така че дано да не закъснея. Днеска е четвъртък. Първото нещо, което ще свърша е да отида на фризьор, тъй като не съм ходил на фризьор сигурно от един месец в София. Така и не се намерих добър фризьор и си казах, тъй като ще се прибирам в Добрич, нека си отида при моят фризьор, защото на него имам пълно доверие и наистина е много добър. Така че да се оправяме. Добро утро, хора! Днеска е петък, просто разхождам се в най-любимия ми парк в България. Значи Добрич може да няма нищо, обаче има едно нещо, което го има като хората и това е парка. Значи съветвам ви, който не е от Добрич и гледа този клип, да дойде и да се разходи в нашия парк. Просто е уникален, особено сега есента. Много красив пейзаж има тук. Разхождам си кучето. Вчера концерта беше много як, наистина много ни хареса. Вие видяхте и от кадрите, които съм снимал. Просто се получи перфектно. Браво за подготовката и организацията. Беше наистина уникално. Сега разхождам. Днеска имам няколко задачи, които трябва да се свършат, които не мога да кажа какви. Ще ги разберете скоро време. Хора, днеска е събота. Сега приключихме първата седмица с мене, с моят монтажист Павката. Най-накрая обработихме клипа. Можете да отидете и да го гледате. Времето е доста така зле, бих казал, защото навънка вали много. И днеска съм си цял ден вкъщи в Добрич. Общо взето от сутринта съм се захванал с някакви неща за YouTube да правя. И вече най-накрая мога малко да си почина. До вечера сме в Баба. Ходим да вечеряме, да се видим. И после, след няколко часа, трябва да ходя и във Варна, тъй като съм на рожден ден и трябва да почвам даже и да се оправям, пък още не съм и ял, така че да се залавяме. Мале хора, искам да ви покажа майка ми какво е сготвила. Нещо като гулаш с хляб, направила е хляб от лимец. Просто перфектно, наистина. Едно от предимствата да се прибереш вкъщи. Айде бе, бабо, здрасти. Айде, аз ще ляпя. Здрасти, бабо. Здрасти, добре дошли. Къде ви са, мадам? Ще дойдат. Айде, бабо. Ето, бабо, това е фантата, която искаш. Айде, дойдохме в Баба, гледайте какво става. Приятели, току-що тръгнах от Баба, сега се насочвам към Варна, тъй като, както ви казах, Кристела има рожден ден утре и ние ще го посрещаме тази вечер, така че може би аз съм последният човек, който чака този рожден ден, но няма как, като се прибера в Добрич, всеки ме дърпа наляво и надясно и всеки иска да се виждаме и особено този път, тъй като следващия път, който се прибирам към Добрич, евентуално живот и здраве, ще бъде за празниците, чак декември месец и трябваше просто да си кажа, нали, чао с този или онзи, да се видя с този или онзи. Нямаше как просто, така че да се насочваме към рождения ден. Приятели, най-накрая съм във Варна. Ето така се ходи на рожден ден с възглавница и с багаж, тъй като тази вечер ще оставам във Варна да спя и утре се насочвам към София. Така че сега е време да празнуваме рождения ден на Кристела. Честит рожден ден,
Това е моето момче. Приятели, току-що се върнах в София, 11 часа през нощта вече. Тръгнах малко по-късно днеска, тъй като се събудих във Варна рано сутринта. Прибрах се до Добрич да си оправя багажа и да сложим частите на този диван, които са долу в колата. И утре ще ми помогнат да ги пренеса до горе, тъй като сам няма да мога да се справя. И полегнах да спя за 1-2 часа, тъй като просто нямаше да издържа този дълъг път да го карам, без да съм спал добре. Искам да ви покажа как се прибирам в София с бурканите и с манджите, с домашните ябълки, както се трябва. Да, това беше, скъпи приятели, от тази седмица. Благодаря ви, че бяхте с мене. Ако ви е харесал този клип, абонирайте се, цъкайте по камбаната, коментирайте и ще се видим много, много скоро. Айде, край!